Aman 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 Rafter.bg. Ladies and gentlemen, this is Kawała Kiuczek. Скъпа марка дреха ти е тялото, диаманти светят в очите ти. Твой приятел ти е огледалото, а пък първи братовчет парите ми. Не мога да повярвам колко си красива, миличка, само да ми паднеш в ръчичките. Ако те направя моята първа дама, само знай, трябва да си майстор на игричките. Бягам, но без теб не лягам, търся те, да ме вкараш в твоите игри. Грешка няма, чух, че ти си номер едно. Всичките по тебе полудявали. Искаш да се будиш с мен в твоето легло. Ще си вкараш вътре 300 дяволи. Не мога да повярвам как ти се оставя, мразя те, но като магнит ме дърпаш ти. Спирам, време е да се прибирам, оставям те. За какви игрички ми говориш ти? Без теб не лягам, търся те, да ме вкараш в твоите игри.